Атаката срещу Кевър за мен е странна. Още повече очевидно няма някаква координация в правителството. Аз оттам спечатление, че тези министри не си говорят, защото единия ден министър-председателя казва, че Кевър не си върши работата, следващия ден министър на енергетиката казва, че изпълнява всичките си задължения съгласно законовата и нормативната рамка. Не разбирам такива противоречия, още повече самата рамка за работа на регулатора е много ясно изразена. Те не вършат нещо по-различно от това, което вършиха последните 6 или 12 месеца, така че да си мислим, че има някакъв заговор. Така че това е неразбираемо за мен. От друга страна, подобно поведение е изключително вредно за сектора като цяло, тъй като това очевидно е намеса в работата на регулатора. Даже оставете изказванията, още като започнем с самото решение за мораториума, то на практика е противоконституционно, точно защото ограничава правомощия на регулатора, които са му дадени по закон. Няма как с решение да се променят законоустановени правомощия. Това може да стане с промяна в закона, но видяхме, че парламента не тръгна в тази посока. Така че това е изключително вредно поведение, нещо, което не сме виждали от десетина години горе-долу. И нещо, което аз се надявах да не видим повече, просто защото преди 10 години работата на регулатора очевидно имаше проблеми, очевидно имаше намеса на правителството в неговата законово установена независимост, но с това си поведение всъщност правителството показва, че тази независимост е само на хартия. Реално отношенията, коментарите и всичко останало просто са нещо коренно различно. В крайна сметка, ако има някакви съмнения за злоупотреби, те трябва да са подкрепени с факти и с доказателства. А не е просто някой да излезе и да каже, ами според мен нещо не се случва както трябва. Защо? Ами защото не ми се иска да се случва така. Това не е аргумент.